Трима карикатуристи се опитали да изкарикатури... Трима карикат... Напиши, да, сетих се. Чакай, чакай, не съм почнала, сега загрявам. Трима карикатуристи се опитат да изкарикатурят една карикатура, но вместо кар... Трима карикатуристи се опитали да изкарикатурят една карикатура, но вместо кар... Трима карикатуристи се опитали да изкарикатурят една карикатура, но вместо карикатуристите да изкарикатурят... Трима карикатуристи се опитали да изкарикатурят една карикатура, но вместо карикатуристите да изкарикатурят карикатурата, Трима карикатуристи се опитали да изкарикатурят една карикатура, но вместо карикатуристите да изкарикатурят карикатурата, карикатурата изкарикатурила... Аз се подигравам повече на хората, не могат. Не, не е Окей. смешно. Научи се Добре. да четеш. Така ли бе, Георги? Ти много ти знае устата. Дайте да се направим, че това не се е случило. Имам тук някакви работи. Как сте, че много са красива? Благодаря ти, не е много добре съм. Посмяхме се малко на Любака. Долу. Абе, постани да не си показваш до зове. Яката гюбец, чат. Яката гюбец. Чакай, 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 чакай. Нямаш право да пипаш, ей! О! И пича е като... О! О! Майко! Чакай! Това е много гот момент. Я ти дай не... Нямаш право да пипаш, ей! Покажи си краката. Айде, скочи. Не. А, скочи. Какво крака ли покажеш? Коя е та, бе? Та за какво е толкова кринч? Смисъл... А да я знам, някакво... Готинка е. Срам му е. Един карикатурист искал да изкарикатури една карикатура, но вместо карикатуриста да изкарикатури една карикатура, карикатурата иска да има какво. Той аз не мога да го кажа. Добър ден, а, хелло. Един карикатурист... Це някой трябва ми излиза. Трима карикатуристи се опитали да изкарикатури... Трима карикат... Напиши, да, сетих се. Чакай, чакай, не съм почнала, сега загрявам. Трима карикатуристи се опитат да изкарикатурят една карикатура, но вместо кар... Трима карикатуристи се опитали да изкарикатурят една карикатура, но вместо кар... Трима карикатуристи се опитали да изкарикатурят една карикатура, но вместо карикатуристите да изкарикат... Трима карикатуристи се опитали да изкарикатурят една карикатура, но вместо карикатуристите да изкарикатурят карикатурата, Брат, не мога да го кажа, мут ли си? Чакай, тихо!
Трима карикатури се опитат да изкарикатурят една карикатура, но вместо карикатуристите да изкарикатурят карикатурата, Еминем, брат, Еминем, как го прави? Трима карикатуристи се опитат да изкарикатурят една карикатура, но вместо карикатуристите да изкарикатурят Трима карикатуристи се опитат да изкарикатурят една карикатура, но вместо Трима карикатури се опитали да изкарикатурят една карикатура, но вместо Трима карикатури се опитали да изкарикатурят една карикатура, но вместо карикатуристите да изкарикатурят карикатурата, Постоянно трябва, не мога! Ай, единствено! Брат, не мога! Трима карикатури се опитали да изкарикатурят една карикатура, но вместо карикатуристите да изкарикатурят карикатурата, Трима карикатури се опитали да изкарикатурят една карикатура, но вместо Карбуратора блокира. По-бавно. Трима карикатури се опитали да Трима карикатури се опитали да изкарикатурят една карикатура, но вместо карикатуристите да Кари с пилешко. Трима карикатури се опитали да изкарикатурят една карикатура, но вместо карикатуристите да изкарикатурят карикатурата, Не мога, чат. Не мога! Трима карикатуристи се опитали да изкарикатурят една карикатура, но вместо карикатуристите да изкарикатурят карикатурата, Трима карикатуристи се опитали да изкарикатурят една карикатура, но вместо карикатуристите да изкарикатурят карикатурата, Аз се подигравам повече на хората, не могат. Не е смешно. Научи се да четеш. Така ли бе, Георги? Ти много че знае устата. Дайте да се направим, че това не се е случвало. Беше много зле. Трябва да призная нещо. Еми, аз съм гей. Еми да, тук. Добре дошъл в чата ми. Монологист. Не си познал с кой ще се бориш, Антони. Ние сме професионалисти от Северозапада. Чат, Левака ми писа на лично и майма е блокирал от Инстаграм. А не ме е блокирал от Инстаграм още. Чакайте. Драмата продължава. Първо искам да ги чуя сама, защото може да троли, те да го знам. Брат, собствените ти приятели те базикат, че си нежен. Аз нямам никаква вина, че някакви хора ти пишат. И така нататък, ние просто гледахме видеото в YouTube. Ти идваш и ме обиждаш, сега не ми пиши, защото ще те блокирам от всякъде и до там. Окей? Да, не се опитвай да ми се извиняваш и така нататък, приключи филма. Дори няма да слушам гласовите съобщения. Какво е казал де? Явно за граница не се чува. Не се чува въобще, човек. Се обясняваш някакви тъпоти постоянно, човек. И си заради тебе някакви хора пишат някакви глупости и ела така цяло се обрал. Аз съм виновна, че хората го наричат нежен, нали? Добре. Така, да се върнем на компилацията. А! Оле! О! Майка ти дебата! Дойде на сам по... В смисъл, самия факт, че идва в чата и почва да фрейми и да обижда, показва достатъчно колко му е силна психиката и... Абсолютно всичко. Тигли му... Не, аз не съм такъв човек. Аз нога не трябва да го обиждам, просто той сам се го прави. Да, беше, цъкам спок. Пак е в това бъклук. Здравей, Буцариньо. Деяле, от Дима Спорш, но е страх тебе. Ей, от кого? Ей, обещах на Петровчо да играем, бе. Той още ли... Марти, той още ли стримва, я? О, ще... Бо, бе? Ще я наричам как искам. Да, бе, да, ти ще ми кажеш. Как я нарича? Путка. Путко. Ба, да нарича. Ебе, обяснявачева. Аз съм казвала, че сред тия осойници приятелки нямам. Осойници! Обаче, всъщност това, което мога да допълня, е, че имам увереността, че каквото и да избере Евгений, в неговото лице ще имам един приятел. Не съм играла, че тя е оплей. Чакай, ако изберем да сме... Кой ги е бе тя? Лека нощ! Кой ги е бе? Якъв беше чата? Бате, той го пак. Така псуват някой, сега ми звъня. Кво ми звъниш бе? Окей. Сам ли така съм шизофреник, служете ме в болница бързо. Ти, брат.
Кой ги е Беция Ангел, често кажете? Жестици. Казва Ирина, която даре на Ирина чехове. Да. И аз трябваше да ви дам по-ниски оценки. А... Да. Подразнена съм брат... на себе си, подразнена съм на Ирина. Так му я покажат. Гледаме, влюбвам се. За доста дълго време. Почвам да го варя ли и покажат Елена. 10 минути за своите приятелки да оставя Евгений за малко. А ти чурката? Ми, май не расте повече. Не бе, Гери, мене не му бърка какво прави, просто не дей да идваш да обиждат хора и да обиждаш хората, защото аз никога не съм казал, че е тъп. Няма да му кажа, че е тъп. Легнал се и дъртя, окей. Просто научи са как да се държиш с другите. Това е. Това на максимума си. Ма ти е бела, важното е, че ти е бела поне. Ако не е друго. Тести и си мислих просто. Викам си, не бих могъл да убия животното ли и си помислих някаква кокошка. Първо, аз съм адски гладен брат. Буквално си я хвана и си дръпна главата, човек. Legit. Буквално си мислих как ще я хвана тъпата кокошка, братле, ще изтисна главата и ще я дръпна за всичка сила. Ще я хвана с едната ръка за крака и е така legit за крака и братле, а с другата ръка за главата. И буквално е така, или ще най-те ли какво друго, което си мислих. Можеш първо да я настъпиш, да я хванеш двата крака, да я сложиш на земята, да я настъпиш така с бутонката ти, да няма къде да избяга, настъпал си краката и хващаш главата и просто дърпаш. Просто дърпаш, братле, главата. Какво му е да стане? И той някакъв няма мога. Брат, как няма да мога? Ти не нормален ли си? Ти няма да можеш. Това си мислиш, че ти не можеш? Мислиш, че ти не можеш да убиеш някакво животно, че никой не може да убие някакво животно. Брат, мен не ми пречи по принцип. Поцелуй, благодаря ти за пичетата. Мислих си и още нещо. Аз нямам само телешко, аз нямам кокошки. Така че това е малко интересно. Сега примерно заек. Брат, заек, ако го подгонят, той ще бяга малко по-бързо, обаче ще се умори и спира. Не знам, не знаете всички животни. Човек е единственото животно, което се поти и може да продължава да бяга. Но всички други животни, като например заека, бяга, като се измори, спира. Брат, като спре, аз ще удар... Виж как обяснява и спира в същото време. Това е един спринт, просто ще го хвана, сеща се. Заека не знам как ще го убия точно, трябва да помисля, ако е с голи ръце, нали. Просто хората ползваме инструменти от 2 милиона години, както казах година, но... Ела тук, бе. Слънчици е мове. Тук. Ей, мухлео. Мухло. Скубиш ме, ще те пребия след малко, бе. Скуби ме още един път. Урт. Почваш умака, отиваш в супрака и... И си обръсваш мустак. Горе ръцете. Долу гашите. Хареса им парите. Путко. Няма! Горе ръцете, плъх. Добре. Зими ги. Зими ги. Или стара гащите. Тварай, зими! Но... Вели са приказките да не те наебем с 100 човека. Роска, единството, което ще наебеш е някоя гумена кукла, докато аз тъщия на зърна. Оф, на мен защо така не ми говори? Мечта аз така да ми говори и той никога не тръгва с такива разум. Винаги е стела, какво искаш. И такъв гледа към чата с едно око, сайта, ай, нали? Стела, пак личи. На другите сега ще фана, ще направя това. Стига да е Стив Кич. You never talk to me like that. Ще е беш куклата, аз ще бъдке, какво ще кажеш? Ще играем на църква. Аз са попа, ти ще се молиш. Шорт. Още шорт. Той не харесва жени. Да бе, разбрах. Не, ма направи, е, ако още един път някой отиде. Да не е гош от чата. Че ще го туря на баща му вече. А, майко... Чиза. Офишал! Де... На баща му офишал. Те трунда, кавата ли са кони, Лонга, и ви пак тия, че сте с ментални проблеми и са сърдите. Защо? Вас пристанете да ходите, не отивайте, Лонг, идете двама шорт, един на лока. Е, такъв човек ми трябва в ЦС да ми вика, да ма псува, да ми казва. Ти, прадня така, той, петото, шестото, се... Е, аз ще се мотивирам и ще стана много по-добра, разбираш? Е, бимо майката! Заклеям се, брат!
Проктима си! Ограничени! Айме здраве, то беше аз с пиян. Проблема е Роската какъв е. Роската не е пиян. Има проблеми явно, но че трябва да ти се прегледа. Роска, че си неадекватен, бе. Ти си неадекватен, имаш проблеми, бе. Като станеш 18, станеш пиянеца, хубаво, ама сега какъв че е проблема? Не, не си добре, не си добре. Трябва да отидем да пратим в някоя клиника. Да те изследват. Здравейте. Моля? Не, не, скинове не приемате, нали? Не, няма проблем. Не, не. Каслбон. Темка. Я отвори банята. Какво е то с кабел, бе? Интернет. Е там е, виж, зад компютъри. Кога направиш? Е там е. Кое бе? Е там долу в кашона, виж какво е паднало от леглото. Тъс ли? Виж ли? Да, да. Роза мейкинг. Гайс? Я? Не, не. Нагадно ли вериш? То сме дава кърпа, деца са съкъпали 73 човека. Марти си бил много добър в разгадаването в Номегало. Ти наш фебасмен ли? Мамка ти откачена. Каква груп? Шперце, а? Сандъка? Мен не ме е страх така. Дори не се от... въобще не ме беше. The Pact Minecraft Season 2987. Казах ви, че се затвори, нали? Аз го знаех това. Къде замина ключалката? Тук имаше брава. Къде е? Къде замина? I see you. Не, просто съм ломан. Виждам те. А, виждаш ли го? Андре, are you in the toilet? Какво е това сега? Чакайте, къде ми е камерата? Пак ми е горе. Добре, чакай. Не бе, не се скривай. Хай, чат. Excuse moi, por favor. Але те пуце кана кото, та чека се пати. Макато. Идиот. Толкова по-калното ще си направи братле, за да каже, ей, дебело, братле. Ей, путко, най-вероятно си някой е заченето дете, дет съм прил, братле, на майка ти, докато съм бил ученик. Ще ти еба майката, ще ти еба аз на тебе. Путко. Да... И Ивата е някакво. Стига да е. Както съм ебал баба ти на тройка, братле, че мога да съм приятел. Да... Къде е компилация, която ще ежда е само с жени? Има такава компилация в моя канал в YouTube. Ще еба, ще еба. Напиши командата за YouTube. Ей, циганин да съм, брате, няма ме боли толкова колко, ако съм съществувал като тебе, брате. Бата рекошето, чекира да съм бъркле, съм по-желано дете от тебе. Майка ти шеба. Що не казваш, че в Дискорда ти има джимфлекска? Ей, чат, влезте, разгледайте какво има в този Дискорд, има някакви работи. Имаме и канал, където тези от нас, които имат гаджи, може да го качат там, да се оплачат. Ако искате ги продавайте тия гаджета, 50-100 лева, там важното е да знаят. Увеличи малко клюпа. Клюпа. Клюпа, дади. Аз пак се виждам обаче, тук правя нещо. Това с купата ли? О, това ще огледам. Това ще огледам и чат. Къде е този канал, как се казва? Ето, бейби. Купа ли маймуна да свърши в майка? Искам да си купя гаджет. Как ще продам, че добре ли си? Абе, стил се прави го на линк. Че е това чуете ли го, акчу? Някакви хора са карат пак на линк. Нема фирма кия плачи. Нема, добре, добре си получат ли? Няма. Искаш ли малките деца на флига? Да, братле. И не само флига, ако ме разбираш. Деков, къде си бе, брат? Кво става в сингъл дор? Всичко върша сам. Майко, Милка, брат. Милка. Милка? Айде, абонирайте се, уеми. Благодаря ти, поцеленю. Да не ва подрошим. Асувания.
Отклони си право завивката. Отклони си право завивката. Ние не сме направо от половин година, поне. Какво е заливката, ле? Стелс, да. Само е тупам, горната завивка. Прецакала си линка. Йоо, уейт. Ето. Пас, сори, мейт. Я чакай. Заради огънчето ли? YouTube. Имаш voice ban. Къде? А! Майка ти.